Здравейте, аз се казвам Явор Иванов и днес бях на протеста против Делян Пеевски и Бойко Борисов в Берлин, в Германия. Направих няколко кадри от протеста, снимах речта на Богомир Коцев, който ни изненада с присъствието си, и след това направих различни интервюта с посетителите, гражданите, които се бяха явили на протеста. Надявам се да ви хареса. Приятно гледане! За първи път протестирах през Бранденбургската врата през 2013 година. Браво! Срещу личността на Делян Пеевски. Тогава бях на 20 години и само бях чувала какво значи мафия и как работи тя. Днес, на 32 години, 12 години по-късно, вече знам как работи мафията. Знам от първо лице единствено число. Или ако трябва да съм по-точна, знаем от първо лице множествено число с моето семейство как работи мафията. Много добре знаем какво значи корупция, много добре знаем какво значи сигнали в СДВР и в прокуратурата, много добре знаем какво значи бухалка на мафията. Здравейте, приятели! Изключително съм радостен да видя толкова много българи събрани тук пред българското посолство. Наистина не очаквах толкова много хора. Аз съм от друг повод, не особено приятен за мен и моето семейство, но въпреки това исках да дойда и да ви поздравя за това, че сте се събрали тук и да подкрепим протестите навсякъде в България и в цяла Европа. Защото хиляди българи в момента протестират и те имат нужда от тяхната подкрепа навсякъде, където има българи по света. Така че изключително се радвам, че ние сме тук да ги подкрепим, защото няма какво друго да направим. В момента в България има буквално война между два свята. Света, в който са се събрали едни хора вече години наред, които се опитват да овладеят тази държава. Чрез институциите, чрез различни незаконни методи. Знаете какво се случва с овладяването на много от важните стълбове на демокрацията в България. Срещу другите хора, които се борят срещу това, искат да си върнат държавата, за да бъде тя отново демократична, да бъде тя отново свободна. Браво! И най-вече, вие всички живеете в чужбина, живеете в Берлин, виждате какво са постигнали хората тук. Те не са го постигнали лесно. Също са имали големи битки. Сигурен съм, че и хората тук знаят какво означава да се бориш за свободата си, за демокрацията си, за това, за да постигнем едно по-свободно и демократично общество. В момента тези процеси текат в България и ние трябва да ги подкрепим. Така е. И ще кажа нещо последно, но смятам, че е много значимо, че тези протести и тази битка, която в момента водим, най-вероятно ще я спечелим, защото сме много. Хората са много повече в момента, които са на протестите, от всичко, което сме виждали от 90-те години до сега. Но от тук нататък войната продължава. И ние всъщност трябва да направим така, че да имаме реформи, които да реформират нашата държава по начин, по който всички ние да искаме да се върнем отново в нея и да заживеем. Защото съм убеден, че всички хора, които живеят извън страната и много от вас, рано или късно ще искат да се върнат или искат да се върнат и сега. Сигурен съм в това. Така че нека да имаме една чудесна държава, да работим за това, за да може да се върнем там и да живеем свободно в нея. Благодаря ви, успех на всички и нека подкрепим всички хора в България, които в момента са хиляди и са по площадите във всички градове. Здравейте, как се казвате? Здравейте, аз съм Елина Златанова. Казвам се Деси Златева. James Slade. My name is Gabriel Першин. Казвам се Димитър Нейчев, на 69 години съм и на 57 годишна възраст дойдох в Берлин. Аз се казвам Алекс. Лъчезар. Здравейте, Магдалена. Защо сте тук на този протест в Берлин?
Ами, тук съм, за да изразя най-вече подкрепа за протестите в България, но и също за да изкажа недоволство за корупцията и за всичко, което се случва в България последните години. Тук съм, за да кажа стига вече на Делян Пеевски и на Бойко Борисов, стига с ограбването на държавата ни и с фалирането на държавата ни. I'm here because Bulgaria needs to get rid of Pivsky. He's such a piece of garbage that even, many countries away, people are showing up to get him out. It's indefensible what he's up to. He's bought and sold. He's selling Bulgarians' future. I have a grandpa-in-law. There are young people there, many of whom are leaving. But we're living in a time where things need to get better fast. And he's making them worse fast. So we need Pivsky out. Okay, I'm here. My girlfriend is Bulgarian, and I'm here because of the following. I believe in social state. I think that taxes are important because of funding of the universities and hospitals and everything. But when the people need to go against high taxes, because the taxes would fuel corruption and give money to corruption, they go against their own interest. Which means that corruption makes actually people to go against themselves, which is a true crime. I see it as a bigger crime than a crime that they say happened in the past. So right now I feel that corruption is the first to remove, but in democracy people are also responsible for corruption. It is not that some autocrats came. People voted these people. So everybody should think who they vote. First, make the political scene good, and then raise taxes so that you have good, solid social state, and everybody will profit. На протест. Аз съм на всеки протест тук, защото когато нямаше с кого да протестирам, в смисъл както се протестира, не да скачам така, както се скачаше, кой не скача е червен, ала, бола, портокала, нали? И така нататък, съм си водил сам моята борба с порядките в България по всякакъв възможен начин, който съм успял да измисля. Но в един момент фирмите ми фалираха, имаше си начин как да те поставят натясно и да ти ликвидират бизнеса и така. На 57 години се оказах безработен. Много добре. 2 години, 3 бях в България безработен и чак тогава взех решение да дойда. Работил съм в кол-центрове, където по 200 души сме в една стая. Там така робски труд, нали? Заради това, че знаех перфектно немски език. Ами, протестираме против многогодишните управления на правителството и всъщност поради корупцията, която в последно време вече наистина много ни се набива на очи и да. Защото е очевидно какви проблеми има държавата от доста време. И просто сега е времето да се излезе за протест. Какви проблеми точно? С хора, които правят каквото си искат с години и които изнагляват все повече. И сега е дошло времето хората да се задействат малко повече, понеже се изнагляли на една по-горна степен. Дойдох за да подкрепя протеста и да подкрепя големите протести в София. Какво мислите, че трябва да се случи в България след една евентуална оставка? Каква е промяната, която ще доведе до нещо по-добро? Вярвам, че най-вече обществото трябва да се събуди, което става. Трябва да видим последствия и трябва да видим отговорност и активна гражданска позиция. Мисля, че трябва да има нови избори, на които всички тези хора и хората, които не са идвали преди на избори, наистина да се яват този път и всичко да бъде транспарентно, за да видим какво иска народа, а не тези в парламента. Oh man, it could be as low level as people, finding love. It can be as high level as having a constitution that is robust against corruption, getting money out of politics. And by the way, I'm coming from USA and I thought we had it bad. And I had many discussions. I was there for a month and everyone was just, when they told me how it is there, I'm like, wow, you win. That's not a prize you want to win, but it's so much more corrupt than America that I feel like they don't belong in the same discussion.
Okay, so I personally believe that center-left or left parties should rise, but not conservative left, but progressive left, which means socially aware, even capitalists, but also with a socialist social note. In the sense that it's very important, for example, it's better than having 3,000 euros in your pocket is to have free school, free university, free health, because then you have tens of thousands of euros in your pocket in some sense, but not directly. So I would say that personally, I think that removing the people, of course, mafia is huge in Bulgaria. How to remove mafia? Yeah, big problem. It's not just elections, it's the interference, it's the wealth, the privatization of everything. A lot of things need to change. So less privatization, more honest people to be in politics, and more strong people that have good values. So that is what I think should be. Значи мога да ви кажа какво ще се случи. Какво ще се случи? Както промениха закона с помощта на ППДБ, президента няма пълномощия да разпусне Народното събрание, което означава първа точка, че Народното събрание продължава да съществува, въпреки че правителството е подала оставка. Втора точка. Евентуално Рая Назарян ще стане министър-председател. Ние знаеме тя от коя партия е. От ГЕРБ, за тези, които не знаят. Трета точка. Как смятате, този парламент, който е нелегитимен, какви министри ще избере? Ще избере някакви министри, които временно ще управляват, нали, служебно правителство, така наречено, ще продължават да се крадат, ще продължават същата да са на власт, ще продължава полицията с безобразията, тъй като просто и полицейския шеф и всичко няма кой да го смени. Добре, какво трябва да направим ние, за да променим нещо в тази ситуация? Аз се опитах да ви намекна, че по законов ред нищо не може да направим. Да, единственото, което може да направим, аз го казах тук пред всички, да станем застъпници, да има 12 700 минимум застъпници от всякакви опозиционни партии, не от ГЕРБ, не от Ново начало, не от някои други партии, да кажем от опозиционните партии, и които да внимават да не се открадне нито един глас. Не само на собствената партия, а и на всички други. Аз на 27 октомври бях 20 часа в това посолство, което е зад гърба ви, и издържах тези 20 часа, защото трябваше да се чака да дойде и протокола от ЦИК, който да потвърди, че протокола, който ние сме изпратили от секция номер 4, се приема без възражения. И по този начин бях сигурен, че от тези гласове, които два пъти накарах комисията да ги брои, накарах ги да направят протокол, който да ми направят копия на протокола и да подпишат с мокър подпис председателя на комисията, заместник председателя и секретаря, да ударят печат на всяка страница, и така бях вече удовлетворен и горе-долу сигурен, че няма да се откраднат от посолството в Берлин, поне от моята секция, гласове. Това го разказвам така подробно, за да може млади хора, които го гледат и които искат да станат застъпници, независимо от коя партия са, да знаят, че имат много големи права. И че не е опция да не отидеш да гласуваш. Не е опция, защото 70% не гласуват и онея си купуват гласовете. Ако отидат всички да гласуват, трудно ще купат целия вод. Особено пък на не гласувалите, трудно ще купат вода. Най-вече смятам, че всичко се състои в това, че както виждаме на всички избори, около 37% единствено само виждаме активни гласоподаватели, от които не малка част от тях вече знаем. Има множество доказателства за поправени бюлетини, за купувани гласове и всъщност останалите 63% всъщност се стоят в къщи. Абсолютно не се интересуват от политическата ситуация и, за съжаление, между другото, страшно много хора бяха тук на този протест, които, когато аз ги попитах, вие изобщо гласувате ли тогава, за да си видите грешките, и те казаха, не, ние не гласуваме, и всъщност аз не мога да разбера те защо бяха тук днес, освен за тренда. Хората да станат една идея по-активни и да почнат да се замислят какво действие има неактивността или активността в гласуване, в участие в различни организации и как самият човек може да повлияе други събития с малки постъпки.
За жалост, не съм сигурна, че оставката ще е достатъчна, за да се промени нещо в България. Аз лично съм човек, който подкрепя съдебната реформа и смятам, че всичко трябва да почне оттам, защото големия проблем в България не са лицата на Бойко Борисов и Делян Пеевски, зависимостта, която цари в съдебната система и прокуратурата и така нататък. Какво бихте казали на хората, които не са тук днес? Бих казала, че това е обща отговорност на всички и би трябвало всички да се интересуват от това какво се случва в България, какво се случва по света, защото ние сме тук. В Германия аз смятам, че Берлин е може би най-доброто място да изразим нашата подкрепа за демокрацията. Искам да им кажа, че това не е начина. Начина е да не си седим на диваните и да се надяваме, че някой друг ще оправи ситуацията, а ние всички да излеземе на улицата и да покажем на тези в парламента, че те не са хората, които трябва да управляват България. Well, just showing up is kind of making a difference. Sort of making a difference. And even gaining a little bit of ground, it's important at face value. But it's also important for the precedent of letting people know that when you mobilize and when you get up off your ass and when you make a scene, things actually can happen and you can scare the shit out of the people who are betting that you're just going to stay home. So even though we don't have a very clear path to making a change, by just getting out there, I can promise it's better than staying home. I think that everybody who is not here, either they support the current government, they should rethink a little bit who they actually vote for, or people who don't support the government come join and give your voice and give the presence but again, what is the purpose of this protest is maybe a question. It's not to just vote for some other party, because at the end they are going to be similar. I believe that. But to actually create a more bottom-up politics from the people, more institutions that are led independently, so more simple people and ordinary people, intellectuals, to have control in some sense, decision making and influence, rather than a few top people who Merkel selected. I think it's a new era for Bulgaria. 30 years was now good, but now things need to change, more bottom up, more participation, and people need to keep politicians in check. Ами бих казал, че са изпуснали се да бъдат българи, изпуснали се да покажат непокорство, изпуснали се да покажат несъгласие. Не казвам омраза, не казвам презрение, несъгласие и протест срещу това престъпно, нелегитимно правителство. И че ако продължават по този начин, сами са си виновни за съдбата си. Аз съм на 69 години и съм тук и съм на всеки протест, защото искам нещо да се промени. И знам, че единственият демократичен начин е контрол на изборите и броене на гласовете. Аз съм сигурен, че има хора, които искаха да бъдат с нас днес тук. За съжаление, всеки има различни ангажименти. Берлин е голям град, някои хора живеят на края на града, така че абсолютно ги разбирам. Все пак протеста започваше отрано. Все пак тези, които може би не знаят, изобщо нямат информация за какво се гласуват. Нека все пак да видят статистиките в България, какво се случва, как живеят много хора, как има хора, които се самоубиват заради прага на бедност. И да ги призовавам да дойдат следващия път тук. И много бих се радвал, ако можем да сме още повече, защото в Берлин българската общност е може би на 7-мо място, някъде сме около 33 000. Преди нас естествено, разбира се, турци, сирийци, украинци, поляци и след това румънци, италианци и българи. Така че аз вярвам, че може да бъде много повече следващи. Че е добро място за социализиране, така че може да се видите с хора и може също да помогнете за някаква промяна, която предполагам по-голямата част от хората, които са останали вкъщи, биха желали. Предполагам, че са имали собствените си причини. Надявам се това да не е защото се притесняват за собствения си живот, за собствените си приходи или от някакви зависимости. И се надявам да се образоват и да разберат, че за да може да живеят един по-хубав, достоен, свободен живот, то трябва и да се променят нещата в цялата държава.